И днес ще говорим за медиацията. Каним и вас, нашите зрители. Ако имате въпроси, включвайте се на ефирните ни телефони 0889-888-803 и 0889-888-805. Адвокат Венета Владимирова вече е при нас. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря. Много хора не знаят какво представлява медиацията. Можем ли на достъпен език да обясним какъв е този институт? Да, отчита се, че медиацията няма много голямо приложение в България и в другите европейски страни, именно защото хората не знаят какво означава това и какви са ползите от нея. А медиацията, това е доброволно уреждане на спорни отношения между страните извън съда. Този въпрос е уреден вече в България със закон за медиацията от 2004 година. И това е наистина една възможност за доброволно уреждане на спорните отношения между страните. Една фигура, която по принцип е позната още от древността, защото винаги е имало конфликти между хората и много често се е намирал човек, който е близък, който е авторитетен, да помогне на страните да достигнат до едно споразумение по пътя на компромисите. Това е именно и съвременната медиация, но тя се осъществява вече от хора професионалисти, така наречените медиатори, които получават допълнителни знания извън тези на своето образование в специални центри, центрове, които са лицензирани от Министерството на правосъдието. И всъщност тяхната задача е да потърсят компромисите между страните и да ги споразумеят. Разбира се, какви са предимствата? Има всяко нещо, има своите предимства и своите недостатъци. Нека преди това да кажем, какви спорове могат да бъдат уреждани чрез медиация? Чрез медиация могат да бъдат уреждани всички спорове между гражданите. Разбира се, без така наречените лични искове, по пътя на медиацията не може да се разведат двама души. Това може да направи само съда. Но в общи линии всички граждански, търговски отношения могат да бъдат уреждани по пътя чрез медиация. Това, което показва практиката е, че най-често страните прибягват до медиация, когато имат да уреждат брачни отношения във връзка с децата. Например, ако някой от родителите иска да изведе едно от децата в чужбина, другия родител трябва да даде съгласие с нотариално заверена декларация. Но родителите могат да искат да уредят и други отношения извън тази декларация, кога ще бъде върнато детето, кой ще заплати разходите по пътуването и така нататък. Това са въпроси, които страните уреждат именно чрез такава медиация. Сега, в крайна сметка, положителното от провеждането на такава медиация е, че това споразумение се одобрява от съда. Производството за одобряване на споразумението е елементарно, защото то е охранително и в него страните не могат да представят доказателства, да навеждат аргументи. Те просто представят това споразумение, явяват се пред съда, съда преценява, че това споразумение не противоречи на законите и го одобрява. И това споразумение се ползва с изпълнителна сила, т.е. ако то не бъде изпълнено, защото има споразумение, които една от страните е поела задължение да плати. В такива случаи другата страна може да се извади изпълнителен лист. С изменението на закона за медиация се реши един доста важен въпрос за страните, а именно, че по време на производството за медиация не тече погасителна давност, което е важно за хората, защото действително понякога се погасяват правата на гражданите, вземанията. Тоест, докато тече производството, тоест медиацията, сроковете не текат. Да, давностните срокове не текат. Едно от важните условия за провеждане на такова производство по медиация, за да го изберат хората, е конфиденциалността. Значи медиатора няма право да разгласява информация, която е получил по повод на тази медиация.
Самата медиация се провежда, като не се събират страните едновременно и пред тях да се разискват въпросите, които интересуват медиатор, за да достигне до споразумение. Той води преговорите, разговорите ги води по-отделно с страните, без да съобщава на страните какво е становището на другата страна. По този начин се смята, че се прилага принципа на неутралност и на конфиденциалност. Ако не се постигне споразумение между страните, просто се подписва един протокол, в който медиатора няма право да съобщава какви са били позициите на отделните страни, просто се констатира, че не се постига споразумение. Други въпрос е дали биха могли деца да участват в едно такова производство. То е доста свободно. Страните сами решават, че ще прибегнат до тази фигура на медиация и те определят и условията. Кой ще участва в медиацията, те могат да взимат специалисти, адвокати, хора, които да ги подпомагат в взимането на решенията за това дали да подпишат споразумението или не. В този смисъл няма забрана деца да участват в медиацията, но се приема медиаторите, становището им е, че не е добре да участват деца, въпреки че няма такава забрана, защото се изострят емоциите на страните и когато човек е емоционален, трудно стига до споразумение. От това, което разбирам, медиацията е алтернатива на традиционното правораздаване от съда. Можем ли да кажем, че то е по-бързо от съдебното производство и затова хората го избират или няма такава връзка? Във всички случаи целта на медиацията е постигане на разрешаването на спора по един много по-бърз път. Съдебната система е изключително бавна. Освен това, другото предимство на медиацията е, че се разрешават спорове в взаимоотношения между страните, които съда не би могъл да знае. Защото съда гледа доказателства, има забрана в много случаи да се събират доказателства чрез свидетели, свидетелски показания. И така в общи линии съда е ограничен в начина по който да бъдат доказани твърдяните от страните факти. В една медиация страните не са ограничени и те могат всичко да споделят с медиатор и той да бъде човека, който да прецени къде може да намери компромисите и да постигне споразумение. Затова в една медиация се приема, че се постига една по-голяма справедливост, отколкото в една съдебна система. Още повече, че в медиацията страните се подпомагат от близки роднини в помощ на медиатора, за да може да се постигне това споразумение. А възможно ли е да има медиация, ако двете страни не са съгласни такава да бъде провеждана? Не. Условието, за да се стигне до медиация, двете страни да са съгласни и да изберат медиатора. Така се започва и производството за медиация. Страните се явяват, медиатора подписва декларация, че е съгласен да приеме разглеждането на този спор. Подписва декларация, че няма да разгласява всички факти, които са му станали известни по време на медиацията, че няма конфликт на интереси, различни роднински връзки и тогава се започва медиацията. Във всеки момент страните могат да прекратят производството, при което медиатора просто подписват страните един протокол и така се слага край на това производство, ако не се стигне до споразумение. Тоест, това е едно производство, което е подчинено изцяло на волята на страните. А как става избора на медиатор? Къде трябва да намерят списък с медиаторите, хората, които искат да се обърнат към него? И как го избират въобще? Няма формални такива правила за избора. Просто съгласието е достатъчно, за да бъде избран медиатор. Обикновено към медиация страните се насочват от съда,
или от някакъв друг орган. Обикновено това е съда. В България най-големият център за медиация към Софийски районен съд и градски съд. Има около 45 души медиатори и колегите съди насочват страните. В центъра има списък на медиаторите, които са регистрирани в Министерство на правосъдието и страните просто избират, може някой път и на случайен принцип или пък са насочени от съдията, дава насоки на няколко имена, така че списък на медиаторите има. А ако двете страни не са съгласни с крайното решение на медиатора, те могат да не го подпишат и съответно той няма сила, предполагам. Разбира се. Значи, ако не се стигне до споразумение, просто се прекратява производството и с това се слага край. Ако медиацията е проведена след като е предявен иска и има съдебно производство и се стигне до споразумение, страните представят това споразумение пред съда, явяват се, съда го възпроизвежда в протокола и те го подписват, с това се прекратява и делото. Ползата, държавата стимулира постигането на споразумение между страните и затова, когато се постигне споразумение, тя връща половината от внесената държавна такса, което все пак е един стимул за гражданите за постигане на споразумение, за доброволно уреждане на спора. Каква е цената за предявяване на медиация? Там, предполагам, също има такси. Има такси. Центъра, който е към Софийски районен и към Софийски градски съд, няма такси. Медиацията е безплатна. Но, например, Центъра за медиация към Българска търговско-промишлена палата има тарифа 50 лева на час за имуществени интереси, които са до 20 000 лева и над 20 000 лева е 50 лева, 80 лева на час. Ако участват повече от един медиатор, се доплаща по 50% от таксата за един медиатор, като се предплаща таксата за 3 часа и след изтичането на тези 3 часа страните трябва да преценят дали ще продължат производството или се отказват и медиатора също преценява от фактите, които вече е установил, какъв обем на време ще му бъде необходим и се предплащат таксите в този случай. Тоест, всеки център, който е за медиация, има собствена тарифа. Аз просто ви запознах с тарифата на... Ориентировочно, да. Ако все пак има съдебно производство, казахте, че се случва съдията да предложи извънсъдебно решаване на спора чрез медиация. След това какво предстои? Ако хората не постигнат съгласие, съдебното производство продължава. Да. Ако има, съдът може да одобри или е задължен да одобри този акт, който е издал медиаторът? Не е задължен да одобри. Той трябва да прецени дали това споразумение не противоречи на правните норми, на добрите нрави. Сега, примерно, някои са се споразумяли да убият еди кой си. Това съда не би могъл да го одобри, защото това противоречи на добрите нрави. Но медиацията се води от юристи в общи линии и това са хора, дори да не са юристи, те са запознати, защото получават квалификацията в центровете за медиация, обучават се. Т.е. те са наясно, че едно споразумение трябва да отговаря на правните норми и да бъде съставено така, че да постигне целта си, а тя е да бъде одобрено споразумението от съда. Така че нямам информация да се е стигало до споразумение, което да не е било одобрено от съда. А вашата практика какво показва? Съдът най-често за какво призовава страните към медиация? Съда по силата на закона по гражданските дела има задължение да прикани страните към споразумение. Лично аз съм участвала в такива медиации като адвокат. Самия съдия предлага с оглед на фактите, с които се е запознал по делото, че има неща, които страните, за които страните не разполагат с доказателства, но на база на своя опит той допуска, че няма да може да бъде доказано
да бъдат доказани твърденията на някои от страните. Това са обикновено между много близки хора, братя, сестри, деца, родители, даден заем, но няма документ. И нормално е съдята да допуска, че извън доказателствата, които се представят, и извън твърденията, пък за които няма доказателства, има някаква истина. И самият той на път, дава напътствие на страните, настоява, не бих могла да кажа, но ориентира страните към едно такова производство. И трябва да кажа, че младите колеги, които в районен съд са съдии, действително много често дават този съвет на страните. Благодаря ви много за юридическата консултация в ефир, адвоката Венета Владимирова за медиацията.